свири, не знам, много сърки мелодии, знам. Браво, браво. Също като акордион. Аз мога да свири, не знам, много сърки мелодии. Яш, вкарвай, вкарвай царевицата. Ало, колко смешно. Направи я така отпред царевицата. Така, зверски, зверски, яш. Яш, вкарвай, вкарвай царевицата. Ало, колко смешно. Направи я така отпред царевицата. И защо ще те питат? Защото откачвам. Мога да правя. Телеком ти знае. Ще е едно дете. И къде кажеш ти там? Добре. Всичка. Минако тук. Дай да се снимам. Дай да се снимам. Айде, Златко, колко стана часа? Давай да ходиме. Що ще правите за край бързата? Ама що ще правиме? Ти само плюскаш. Не трябва и ние да ядеме нещо. На тебе дисциплинирай сега. Аз искам да ходим там да ядеме в пицарията нещо. Той си е такова виси инсулин, ще му стане лошо. Не е ял нищо. Глупост. И защо ще те питат? Защото откачвам. Мога да правя. Телеком ти знае. Ще е едно дете. И къде кажеш ти там? Добре. Всичка. Минако тук. Дай да се снимам. Айде, Златко, колко стана часа? Давай да ходиме. Що ще правите за край бързата? Ама що ще правиме? Ти само плюскаш. Не трябва и ние да ядеме нещо. На тебе дисциплинирай сега. Аз искам да ходим там да ядеме в пицарията нещо. Той си е такова виси инсулин, ще му стане лошо. Не е ял нищо. Не съм. За сиренето, знаеш, до, много е, до това време аз не излизам. Все съм дома.